Топлата ръкавичка. Ангел Карлийчев. За Нова година мама подари на Тошката 2 жълти вълнени ръкавички. Те имаха само по едно пръстче, но бяха леки, пухкави и топлички. За ръкавичките мама разплете какината фанела, защото такава хубава прежда никъде не се намира. Пустата мама отгоре на ръкавичките извезала 2 кученца от червени конци. Те не са живи, но до суш приличат на Страхилчо. Ще попитате, кой е този Страхилчо? Той е истинско куче. Живее в дървената колибка под ябълката и върти опашка. От нищо не се бои. Само нощем го е страх от тъмното и лая без да има защо. А е много хитър. Толкова е хитър, че не може повече. Ако си хвърлиш шапката на улицата, за един миг ще изтича, ще я захапе и ще ти я донесе. И не я пуска на земята, а застава на задните си крака и ти я подава в ръцете. Дръж, сине, рече мама и подаде ръкавичките на Тошката. Да ти топлят ръцете, когато идеш на парзалката, но гледай да не ги загубиш, защото ти ги подарявам от сърце. Сякаш не рече тъй мама, а му поръча: тръгвай, Тоше, на парзалката да си загубиш ръкавичките. И Тошката свърши тая работа. Увлече шейната си към заешката могила, където е парзалката. Спусна се 3 пъти като вихър надолу, но на 4-тия път шейната му се прекатури и той заби главата си в снега. Измъкна се, побелял от сняг, запахтян, потърси дрехите си и тъй като му стана студено, подири в джоба мамините ръкавички. Извади едната, но другата я нямаше. Захвана да я търси по цялата парзалка. Никъде не можа да я намери. Сякаш беше потънала в земята. Буца заседна на гърлото му. Когато повлече шейната си към дома, през цялата вечер ходеше нацупен. И новогодишната баница с късметите не му се ослади. Като си легна, дълго се въртя в леглото и не можа да заспи. Мама нощес до 2 петли си вади очите на тия ръкавички, а той изгуби едната още при първото си излизане. Сега да видим къде е ръкавичката. Тя се изкърчи от джоба на Тошката, когато той обърна шейната и си заби главата в снега. Леката ръкавичка хвъркна като птиченце и падна зад една трънка. Потули се, зато и Тошката не можа да я намери. Щом децата се разотидоха и парзалката опустя, а съседната горица изскочи Зайо Мустаков. С 5-6 юнашки скока той се изкачи на могилката. Погледна от високо към селото, където трептяха много светлини като звезди, нападнали на земята, и въздъхна. Тая нощ всичките послушни деца ще получат подаръци, само за мене няма нищичко. И Зайко вдигна предната си лапичка, за да си избърша окото. Като го избърса, той се втренчи към тръмката и видя, че там върху снега нещо се жълтее. Заешкото му сърце радостно затупка. Дали не е круша? Бързо се втурна към ръкавичката. Побутна е боязливо с кръчето си. Дори я обърна. Но щом съзря, извезаното кученце отскочи 3 крачки назад. Оплаши се. Горкият от кученцето, но то си крутуваше върху ръкавичката. Добро кученце, тихо си рече Заето Мустаков. Ще си го взема да ми варди каштурката. И приближи към ръкавичката. Но тъкмо когато посегна да я вземе, из невиделица изскочи кума Лиса Кокошарска. «Ня пипай!» викна тя. «Защо?» обърна се с Лисан Зайко. «Защото само на мене прилича да нося ръкавички. Най-напред ще си я надяна на едното кръче, сетне на другото, сетне на третото. Чудесна ръкавичка!» «Я тая!» накриво я изгледа Зайко Мустаков. «Махай се или ще нацъскам кученцето да ти скъса кожухчето!» Лиса Кокошарска се ядоса и се озъби на Зайка, но той не беше от страхливите. Краци! Размаха крила над трънката един гарван. «Тази ръкавичка е на Тошката, вие сте откраднали. Ей, сега ще повикам Страхилчо!» И гарванът хвъркна към село. От към гората се зададе и глупавият Вълканов почна да ломоти. «Какво ви е такова тука? Ръкавичка сте намерили? Тя ще бъде моя, защото аз съм най-силният звяр в гората. Който посегне към нея, ще го разкъсам.»
И Вълкан затраха с зъби, защото той можеше да работи само с зъбите си. Моля ви се, нощта съм и Катеринка поклева. Продайте ми тая ръкавичка, давам за нея 2 жълъда. Я бягай от тука, че като река ам, само на катеричка ще ми станеш. Какво таковаш? И се навираш тука, изръмжа Вълканов издина. Тогава Катеринка изврещя, умали кокошарска, затявка, заедно Мустаков се засили и направи такъв скок, че прескочи цялата могила, но пак се върна. Отвън гората затрополя самият Медун Мецанов. Каква е тази дъндания? Ревна той. Защо ме събудихте посред нощ от зимния ми сън? Кой от вас предизвика сватата? Зверовете мълчаха с наведени глави. Тъкмо в той време от към село дотърча Страхилчо. Той не беше виждал горски зверове, зато и безстрашно се приближи до тях. Защо се карате? Изчавка той. За ръкавичката, отвърна Лиса кокошарска. Ние намерихме една ръкавичка и не можем да я разделим. Хитрият Страхилчо хвърли едно око към ръкавичката на Тошката, позная и рече. То е най-лесна работа и аз се наредете един до друг с очи към могилката. Щом река аф, всички тичайте нагоре. Който стигне най-напред на върха, негова ще бъде ръкавичката. Зверовете се наредиха най-отдясно, Медун до него, Вълкан до Вълкана, Лиса до нея, Зайо, а до Зайка Катеринка. Аф, изчапка Страхилчо. И зверовете се втурнаха нагоре, а Страхилчо захапа ръкавичката на Тошката и един да го няма, изчезна към селото. На другата сутрин, когато Тошката се показа на прага с сурватница в ръка, от кучешката колибка изскочи Страхилчо, захапал изгубената ръкавичка. Хей, къде си я намерил? Весело извика Тошката. Грабна от устата му и за награда му даде един краешник от новогодишната баница.